Нали, сега няма споменавам имена, защото не искам да правя реклама на никой, имайки пред колко хубава тема сме захванали и какви готини хора сме събрали тук. Но нали, имах го това нещо с един човек. Аз тогава спорих, че напускам висше образование в Холандия, защото искам следен Божен план. За кой говори? Да. Сме много хора сещат и това буквално създаде една вълна от два лагера. В смисъл, буквално студената война, една желязна веса по средата и тези срещу другите. Тиктока беше разтърсен. Да, смисъл. И от едната страна, нали, супер много подкрепа спрямо мен, от другата, нали, той си имаше някакви агенти от двете страни и те правят видеята ту за един, а ту за другия, обсъждат кой е прав и кой е крив, разбираш ли? Да. Не знам. Такива неща по принцип са абсолютно ненужни и по принцип в началото бях по-склонен да правя такъв тип на съдържание, което в смисъл да е как да кажа, в смисъл може би е възможно да потикне повече реакция в хората, да е по-controversial. Но безмислено е. Смисъл, когато това по някакъв начин, може би аз съм се интересувал това да кажа някой как греши, нали, как не разбира и не е това идеята. Нали, още като си по-мати и видиш как лайковете и виждането, и гледанията ти растат и реално това нещо по някакъв начин те пристрастява, и си кажем, искам повече от това. Но ние като хора, които правим съдържание за Бог, трябва да си кажем, добре, когато аз го правя това нещо, аз изчезвам и Бог е пред мен. В смисъл, ето, това е единственото нещо, което трябва да ни интересува в тази ситуация. Което между другото, аз когато започнах с TikTok и започнах да си говоря с моя свещеник, с моя духовен наставник и той каза, внимавай много, това е нож с две острията. Това както може да е хубаво, повярвай ми, може да те възгордее, може да те накара да си мислиш всякакви неща, може да те направи да се правиш много важен, да имаш високо его. И повярвайте ми, имало е моменти, в които съм имал изкушения за всякакви неща, но важното е да просто да бягаш от всякакви изкушения, да бягаш от тях и да си осъзнаеш, окей, добре, кефи ме, че имам 20 000 гледания на клипчета, ама какво от това? В същото време нямам пари в портмонето, да кажем. Какво като имам всичките тия гледания? Абсолютно безмислено е. Трябва да имаш вярата в сърцето. Това е най-важното и ще напълно откровен с вас. Аз съм се разгордял за това. Ще Бог да ми прости за това нещо. Защото примерно правиш някакво съдържание. Още аз започнах да живея в Германия, се прибрах лятото. И някакви хора почнаха ме разпознат и аз бях като че много е странно, да. Знам толкова за малко. Не? И в началото се възгледаш и кажеш, аз съм толкова готин. Да. Това е много, много опасно. В смисъл, това никой не го препоръчвам. Това да се възгордеш. Това е причината ни Деница. Така се казва ангела в небесата, когато той се възгордява. Това е причината той да падне. В смисъл, това е един от гордостта на лошите грехове и той ни отдалечава от Бог и цялата идея, че той знае по-добре от нас. Да. И аз, между другото, наскоро се срещнах с Константин, Тинко, за всички, които не го знаят. Той не обича така да го наричат, но Тинко да ми прости. Да, наш колега. Колега. Той е даже с много повече последователи, отколкото нас. Наскоро се видяхме на едно място и седяхме в един парк и той просто вика, виждаш тия две момичета там. Аз казвам, да. Ами разпознаха ни. И аз съм такъв, окей, добре. И стана много интересна интеракция и после говорихме си с него и той каза също, че в началото изкушенията са жестоки, особено с всички хора, които са около тебе и които комплименти ти правят. Това е наистина някакси галите ухото. В началото Да, аз винаги казвам, слава Богу, нали, аз съм никой до тук. Може да ми кажете колко съм уникален. Просто много обидно ми става. Смисъл, не ме възхвалява мен, наистина. Повръща ми се от това. Много ми е гадно и на мен. Не дей, смисъл, безкрайно грешен съм. Аз съм тук само да ти кажа, че Бог те обича, че той е пътят истината и живота и че само с него ние мога да имаме вечен живот. И че без него всичко губи смисъл. Това е всичко друго. Благодаря ти, но до там. Да, на един човек ми задаваше едни въпроси и аз отговарям с какви неща се сблъсквам в TikTok и той ми казва, вау, ти си наистина годен да бъдеш апостол. И аз съм така. Добре, просто ще млъкна. Да. Няма да отговоря. И той човек, нали, чака отговор, аз съм такъв. Просто го гледам. Няма да отговоря на такива комплименти, съжалявам, но да. Това е за другото интересно в случая, че факта, че вие правите съдържание, което е на християнска тематика, до голяма степен би трябвало да ви застрахова срещу подобен тип възгордяване, защото всеки, който тръгне да прави нещо в социални мрежи обикновено, винаги иска то да има успех. Но как го измерваш ти този успех? Трябва да гледаш цифрите, трябва да гледаш сега днеска колко гледания направих, колко нови последователи имам и съответно, ако не се движат цифрите така, както би си искало, почваш да правиш някакви промени, така че да тръгнат в правилната посока. Дали, че това, дето примерно говорих за него сега,
няма голям интерес към него, обаче към другата тема имаше, дай ще говоря повече за нея и то започва съдържанието ти да се формира възоснова на това, кое се търси. Т.е. ти си губиш оригиналната идея, с която си тръгнал да го правиш това и започваш да огаждаш на алгоритъма. А докато в вашия случай вие просто най-вероятно си казвате по една молитва и в крайна сметка правите това, което смятате, че Бог иска от вас и оттам нататък се доверявате, че той ще свърши останалата работа. Да, между другото, той е много прав в това за алгоритъма, защото аз, между другото, напоследък клипчетата ми са много монотонни, защото виждам, че се гледат, така че май ще трябва да разчупа нещата. Не, то няма лошо и да, като видиш някакъв формат, че работи, да го правиш, нали? Това няма нищо лошо, защото все пак е хубаво да ти да проповядваш по правилен начин. Даже това случи семинарата. Не е просто да проповядваш, а да проповядваш така, че да докоснеш хората. Така че наистина хората се интересуват да гледат. Така че това е добре от гледна точка на това, нали, влияе на хората по добър начин и те го харесват. Нали. Защото нали, до голяма степен сега ще ви дам малко нали, така, social media knowledge, имаш 3 типа видеа. Първото е това, което кара хората да се размива, второто е това, което кара хората нали, да научат нещо и третото е това, което не работи. Ако ти не си в тия две рамки, просто... Аз за това ги съчетах. Пускам някакви смешни звуци, да. Правя някакви нали, монтажчета, така за да е забавно, но също така информативно на хората. И както и в лайфовете ми, хората като влязат, че чуят всякакви видове звукови ефекти, всякакви нотификации, всякакви глупости, само за да може да бъде интересно, но в същото време и да има смисъл това, което се говори. Тоест да не е някакво монотонно, безмислено говорене, ами всъщност да си кажеш, окей, добре, това е интересна тема, искам да потърся по-надълбоко. Нали, много сега, с цялото ми уважение към братята протестанти ми казват, ти колко хора си изцелил в името на Исус? И аз казвам, доста протестанти ги направих православни, мисля, че това е достатъчно изцеление. И да, това е много готино, когато видиш някой протестант наистина да се обръща постепенно към православието и наистина слава Богу за което. И много хора имат такива. Аз ти си актьор, че аз не ги умея тия звукови ефекти. Айде, ще има малко. От теб да ми не викаш, да. Ще си плащаш. Имам ли избор?